Здравейте, края на юли сме, 2022 и директно от Caspian TV показваме Швейцария. Днешната дестинация е Свицерланд, така че взимам камерата и ви показвам типичните къщички в Швейцария. Ето вижте, това е една дървена къщичка. Швейцария има население 8.8 милиона човека, така че е горе до 1 милион и 800 хиляди повече от България. Типичното тук е да имаш такива къщички, мънички, както виждате нагоре. Дървенца, имаш също така и цветя. Тези малки къщички се правят за малките лица, като са малки. Традиция е тук в Швейцария се правят такива работи. А там горе, не знам дали се виждат, горе. Ето, и сега ще ви покажа. Е, там някъде има една къщичка. Този е пазача на тази гора, така да го кажем. Ще питате защо са такива зелени. Зелени. Тези полета. Ами защото има трактори, които го косят и те плащат пари, за да се наслаждават на този пейзаж. Също така, нека не забравяме, че Швейцария, нали, освен че има много кашкавали, освен че имат швейцарския франк, което се счита за монета като safe haven, нещо като златото, нещо сигурно, така да кажем, във времена на криза. Също така Швейцария има и шоколад Милка, шоколад Линд и шоколад Тублерон. И всичките те са около 1835-та единия, 1901-та другия и 1908-та третия. Така че това е държава, където много хора имат парички и в къщата, както в тази къща, където сме отседнали, тук Caspian TV, има хора, които имат, ето вижте, коне, по два коня. Тази къща е примерно на родителите на мъжа и той си намира жена, която не иска да работи за малка заплатка, а иска да бъде собствена господарка в собствения си дом. Така че тя се грижи за цветята, за... Ето я, вижте я. И за плодовете, които може да се вземат и да се наготви. Така че Швейцария е една интересна дестинация. Самият флаг е голям плюс. Така че очакваме ви в Швейцария. Caspian TV, Георги Дянов с вас. Имайте хубав следобед.